Кандидатът за кмет на община Карлово от политическа партия ГЕРБ Теодор Шойликов и местната структура на партията организираха кръгла маса, посветена на Международния ден на туризма. Специални гости бяха директора на Института за анализи и прогнози в туризма професор Румен Драганов, организатор на събора в Рожен Симеон Караколев и експерт Анелия Генова. И надявам се, че всеки от нас ще получи нужната надежда за това, че наистина Карлово може да бъде един притегателен център в сферата на туризма. Далеч съм от мисълта, че в Карлово ще развиваме само туризъм, но нашата първа среща ще бъде за темата туризъм. Всяка следваща среща на днес ще представяме новите ни идеи за развитието на община Карлово. Било то в образованието, било в икономиката, било в здравеопазването. Знаете колко много неща можем да променим. Далеч съм от мисълта, че за 4 години всичко ще се промени. Но можем да поставим една добра основа, върху която да си градим. По време на кръглата маса професор Драганов подчерта, че едно от нещата, на които трябва да се опре бъдещото общинско управление, е на съвременните изкуства и даденостите, с които разполага община Карлово. И вижте изкуството на музиката, на танца, на говора, защото чрез съвременните изкуства ние може да обживиме всеки един паметник. Ние може да имаме някаква старина или къща традиционна, но ако в тази къща има съвременен фестивал, било с изкуството на музиката, изкуството на танца, изкуството на говора, изкуството на светлината, видеоарта, виждате колко много в момента навлизат какви ли не 3D инсталации, които най-вече ги виждаме в Търново, там като презентации, но не други места. Но ние трябва да бъдем отворени към съвременните изкуства, ние трябва да бъдем отворени към всичко, което е свързано с новия начин на живот, за да могат, така да се каже, много млади хора да бъдат привлечени с нови продукти, освен традиционните. Тоест, ако ние останем само на традицията, на това величие на духовността и на обживиме това, което имаме, както преди малко влезахме и благодаря на пианиста за хубавия начин, по който ми посрещахте, значи ние трябва да имаме тези изкуства, ние трябва да ги имаме като една надбавка над това, което вече имаме. И става въпрос за съвременни хора, млади хора, които да влезнат в тези паметници, които ги обживат от най-малките, децата от детската градина, до всяка възраст. Тъй като, между другото, плетенето на ръкавица с 5 пръста е изчезнало от нас. Това, което ние сме гледали от бабите си, карета, пета на чорап, кекс, нали как се прави. Това са умения, които се забравят. Но днеска може да се привличат с тези неща. И това е съвременност, която трябва да се прибави. Ще помоля за следващия слайд. Практически това, което става в Европа, и аз се радвам, че в нашия разговор с господин Шойликов, практически ние направихме една препратка, че община Карлово не трябва да работи само на територията на долината на Тракийските царе, долината на Розите и с Сопот и Казанлък. Ако не се направи препратка сега с София и с Бургас, с Белград и с Истанбул, с Париж, и с Токио, с Нью-Йорк и с който и искате град, защото вижте, това е един световен град. Бих казал световна туристическа атракция. На територията на този град има маркер, това е едно знаменце червено, което се запучва с картичка на военните карти, в който има национален обект, национално исторически обект номер 1, къщата на Васил Левски. Т.е. вие имате този маркер. Вие се нарежете наравно с най-големите, така да се каже, туристически забележителности от такъв характер. Национална туристическа забележителност, но бих казал европейска и световна, заради значението на личността на Васил Левски. И съответно, ако не се направят препратки, това са културните територии, които са в Югоизточна Европа. И на следващия слайд ще видим, ето това е Евразийския културен коридор, който представя пътя на Куприната. Това са коридори, които са регистрирани от ЮНЕСКО.
Това е Via Diagonalis, който минава точно през долината на розите. И това е пътя на розите. Само че пътя на розата не съществува. Не го няма. Нито един от кметовете на тази територия никой не се е борил да има път на розата. Този път на розата да бъде регистриран на национален мащаб, този път да бъде регистриран на европейски мащаб чрез ЮНЕСКО, така както видяхте всички предишни карти. Значи, на предишните карти това не е направено от някой друг. Това е направено от кметовете на градовете, които живеят на територията на Европа и територията на други държави. И те са се наредили на тези коридори, те са ги регистрирали в ЮНЕСКО, за да могат да влезнат в картата на световните туристически пътища. И аз смятам, че Карлово, само предишния слайд, още две думи, той трябва да се нареди на тази карта. Според професор Драганов, от тук нататък е много важно Карлово и цялата долина на розите да успее да се прибори бранда на България да бъде розата. Организаторът на събора в Рожен заяви, че ако Шойлеков бъде избран за градоначалник, ще му бъде помогнато с всички сили и в Карловско да започне да се организира събитие от мащаба на Роженския събор. Според мен за случването на тези събития преди всичко трябва да има много добре изразено публично частно партньорство, в което е хубаво да влизат поне две или три съседни общини. И според мен тук в рамките на около две или три години при едно подобно стечение на обстоятелствата може би ще има наредено от най-големите събития в страната, защото всички предпоставки за това нещо са на лице и аз както изредих няколко от тях, духът, който присъства в тези населения, в това община, продукта в лицето на българската роза, идеалното логистично разположение и географски, и инфраструктурно, с подходящия железопътен и шосеен транспорт, това са едни предпоставки, които, пак казвам, смисълто сега може да звучи, не знам как да го кажа, но напълнихме Смолянска област, включително и вече съседните с един събор, и в един момент се оказа, че колоните бяха задръстването от 70 км, което, пак казвам, едно неудобство. Тук това нещо няма как да се случи, тъй като тук имаме железопътен транспорт и пътната инфраструктура позволява много интересни комбинации за провеждане на подобно събитие, така че аз най-вече с моя опит мога да помогна за напред на общината. Надявам се господин Шойлеков да бъде този партнер, с който ще работим, за да мога проведем наистина значимо за страната и не само за страната събитие, което ще даде много специален оттенък на самата община. По време на дискусията стана ясно, че до сега община Карлово има доста малък процент от нощувките и реализираните посещения на туристи, особено на чуждестранните. Теодор Шойлеков изтъкна, че през годините назад не е използвано максимално целият ресурс, с който разполага общината, за да се развива туризма. Боли ме през годините, когато виждам, че база, когато виждам ресурс, от който нищо не правим. И как изоставаме от съседните нам общини. Наистина ме боли, защото съм карловец. Изготвен е стратегия за повещаване и развитие на туризма в община Карлово, извършен на ситуационен анализ на туристическия потенциал. Това, което си говорихме преди време, преди две години, това, което вече стана факт, аз благодаря на професор Драганов за това, че това, което през последните 3 месеца говоря постоянно за туризма, не е само една фикс идея, не е една празна идея. Благодаря му за това, че наистина потвърди моите думи, че без стратегия за развитие на туризма, ясна стратегия, в община Карлово, ние няма как да развиваме туризъм. Да, наистина аз не съм всезнайка, не знае всичко, но знае към кого да се обърна. Имам усета, но знае към кои експерти да се обърна. Към хората, които са добри в тяхната професия, които имат висока експертиза и които един ден могат да ни послужат и да ни дадат ценни идеи за развитието на Карлово. Изготвяй на стратегия за развитие на туризма на отделните населени места. Да започна от Калофер, най-източната част. Можем ли да развиваме туризъм
Ако отходните води на Калофер се изливат в река Тунджа, може ли да развиваме туризъм, ако има недостиг на питейна вода в Калофер? Може ли да развиваме туризъм, ако има лоша инфраструктура? Може ли да развиваме туризъм, ако пътя към Бяла река е разбит? Преди малко ми каза господин Драганов, каза нещо, че много от кандидат-кметовете в момента си мислят как да си оправят положението в следващите 4 години. А на тези, които са захванали сериозно с работа, каза моите съжаления, защото знам какво ще заварят. И ми каза, че за 5 години и за 4 години аз не мога да поменя общината. Да, но мога да поставя пътя. Знаете, аз имам собствен бизнес. Но ми боли, когато наистина толкова години вече от нещо правим нищо. Каво да започнем от хубавите кръгови колела, които са движение, са по-добро движение в Каво. Прекрасни са, аз самия се възхищавам движението, наистина се обличива в Каво с тези колела. Те бяха необходими. Но защо да ни поставим на тези колела нашите символи на града? На едното колело. Кои са символите всъщност на града? Характерният теруар за развитие на розата, на лозята, за това, че сме възрожденски край. Човек, когато влиза, и това не е, всъщност аз съм го измислял, това съм го видял на много места, из Европа и в България, вижте и в Пловдив и в София, тези колета стават емблема на града. Защо ни посадим, примерно, няколко храста хубави рози? Защо ни посадим няколко лози, които са характерни за нашия край? Защо ни да ни покажем възрожденския инкубатор, който е в Карлово? Започваме с историческия музей, който все още няма база за съхранение на ценните богатства, които са намерени на територията община Карлово. Кандидатът за кмет на община Карл Теодор Шойлюков представи визията си за развитие на туризма и подчерта, че ще надгражда съществуващото. Той представи и каква ще бъде стратегията за развитие на този отрасъл в населените места на общината. Наистина на територията на Карл има много и културни и природни забележителности. Веднага това, което ми данум е с учаството представя Паскалов Христодан, който не е отишъл, пожелавам горещо да отиде да го видим. Уникален водопад с уникална пещера на няколко стотин метра. Ето ви идея. Обаче, как се стига до там? Един разбит път с камени отломки, може би колкото на лека кола, с няколко бариери, с нито една указателна табела. Преди 2 години беше така, сега наистина е малко по-добро положението. Но достъпът до съучастното Паскало е значително затруднен. Пътя не е поддържан. Една наистина сериозна атракция. Културният календар. Не може народ, който възва люлките на децата си, да звездите им, да загине. Той просто не може да загине. Затова културният календар е толкова важен. Така че, освен хляб, на човек му е нужна и да има и друга потребност. Да не забравяме тази потребност. Да върни вярата на хората, че това е нещо много важно. Макар че на пръв поглед са клиширани приказки, тривиални, може би сме ги чували много пъти. Да, думите наистина убеждават, но делата увличат. Хайде сега да помогнем на тези хора да бъдат част не само от културния календар, но да бъдат и част от празника на Роста. Да бъдат част от празника на Каво. За това става въпрос културен календар на община Каво. Промяна и акцент върху събитията и фестивалния туризъм. Не случайно поканих господин Караколев. След като той може да го направи, защо да ни го направим ние? И то с негова помощ. Мисля, какво е по-различен Калофер, център на Калофер, от центъра на Банско? Не говоря за зимата, говоря за летния сезон. Малко трябва да подадем ръка на Калофер, както на Баня, както на Тесура. Изграждане на нова рекламна стратегия, основаваща се върху символите на региона. Средновекови, възраждане, занаяти, розопроизводство, национални герои и личности.
какво да кажа, прежди горищи преди мен дадоха концепцията. Не може сайт да влезете в сайт, в който да бъде неослужлив, да ни бъде интерактивен. В който, ако чукнете той да ни каже, как може да прекарате два или три дена в територията община Карлово. Между прочим, в Калофер, благодарение на тази екопътека, нощувките средно са се увеличили с две на човек. Тоест вече хората се задържат малко повече време за тази екопътека. Кръглата маса за проблемите и възможностите за развитие на туризма предизвикаха запалени дискусии. Аз смятам, че тази курортна такса трябва да не се превежда в Карлово, а по сметка на кметство Баня. Тя се казва курортна такса и е за развитие на курорта. Другия проблем е, че повечето проекти, които са осъществявани от община Карлово, са предимно и за община Карлово. За Баня проекти не само, че няма, а в моментите, в които сме се опитвали сами да направим проект, сме имали големи спънки и почти никаква подкрепа от община Карлово. Читалището направи един проект за детска площадка от една съвсем малка сума, ако не греша 2-3 хиляди долара. Карлово толкова ни спъваше, че накрая остана съвсем малък период, при който фондацията каза, че ако не се освоят парите си ги взима. Съвсем трудно парите се площадката да се направи, но искам да попитам специално професор Драганов, ако имате информация, за курортната такса по другите общини, как е? А, за проектите, надявам се, че община Карлово за бъдеще ще ни подкрепя. Но ако не е така, какви са начините сами да участваме в проекти, като, извинявам се, прескачаме община Карлово? Има ли директно участие към Министерството на туризма? Някакви проекти? Ние не искаме проектите с големи суми. Нека те да са от община Карлово. Ние искаме малките проекти. Тоест аз съм против туристическа такса, аз съм за обратния модел. Общината да плаща на хотела. Когато общината плати на хотела, хотела ще има пари за реклама, хотела ще има възможност да има по-ниска цена, той стане по-конкурентно способен, ще дойдат повече туристи. Като дойдат повече туристи, те ще теглят повече пари от банкомата на банката. Банката трябва да даде пари. Те ще купуват повече месо от фирмата, на който е било. Той трябва да даде пари. Всеки, който се ползва от туристите, той трябва да даде пари. И не да ги даде отмъстително, нервно, защо му ги взимат, а да ги дава с удоволствие, както са ги давали Елоги и Христо Георгиеви, защото когато ви имате повече туристи, аз ще имам повече консумация, аз ще имам повече пари. И аз искам да ви давам пари, за да доведете повече туристи, за да бъдете конкурентно способен. Ние имаме сбъркана философия.